Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор в художествено плетиво и днес ще ви покажа как да си изплетете тази прекрасна и много лесна плажна рокля. Как съм постигнала този ефект? Много лесно. Просто плетох тънка прежда с по-голям номер кука. Ако и вие искате да си направите такава подобна рокля, да изглежда по подобен начин, това е варианта. Тънка прежда и дебела кука. А сега да ви разкажа малко повече за роклята. Много е лесна. Тя е с две лица, както виждате. Може да се носи по два начина. С единия цвят отпред и обратно с другия цвят. Също така е с вертикално рое. Ако забелязвате градиента, моята рокля стои на ивички, които са вертикални. Този ефект съм го постигнала с преждата, която е Stanley Vegan Cake. И за целта, за размер S&M, ми беше напълно достатъчна една гранка, да дори и ми останаха 60 грама от S размера. Тази цялата рокля с дължина 80 см ми излезе точно 190 грама, което е абсолютно нищо за една такава красива плажна рокля. Но да не губим повече време, нека да ви покажа как да си я изплетете и ви. Какво ще ви е нужно, за да си изплетете тази рокля? На първо място прежда. Аз ще използвам на Stanley Yarn Vegan Cake. Както виждате, тя пристига в такъв вид, всяко кълбо, всяка гранка в отделна опаковка. Един съвет: не е желателно да вадите преждата от вашата кисийка, просто така си изваждате си конеца и започвате да плетете с нея. Така е много по-малка вероятността преждата ви да се замотае и да трябва да я размотавате, докато плетете. Аз съм избрала ето този цвят, виждате колко е красив, екрил, светло синьо и по-тъмно синьо. Дадено е да се плете на кука 1,52, но аз ще използвам съвсем различен номер кука. По-късно ще ви кажа коя е тя. Ръчно пране до 30 градуса и сушене в хоризонтално положение. Съставът на тази прежда е 80% памук и 20% полиестер. 250 грама са 200 метра. За лятото, особено за рокли, блузки и такива плетива по ефирни жилетки, препоръчвам да използвате естествени материали, както примерно е памука. Той е много подходящ, защото позволява кожата да диша и хората, които имат по-чувствителна кожа, е по-склонна към алергии. Ако изберат памука за тяхното плетиво, няма да сбъркат. Много е мекичко, удобно е и е много приятно на допир за кожата. Както виждате, ето изведено ви е едното крайче, в зависимост от това откъде ще започнете. Аз винаги предпочитам, когато има такава възможност, да започна от средата на кълбото. Първо така е правилно да се плете. Освен когато, примерно, използвате такава меланжирана преливаща се прежда и плетивото ви изисква да започнете от външната страна. Примерно аз, ако исках да започна с тъмносиньото, щях да си хвана крайчето, което е от външната страна. Но ще започна от средата, защото така конецът върви плавно и леко и няма нужда да търкаляме кълбото или да го пренавиваме или някакви други упражнения, които са напълно излишни да правим. Ще ви трябва също кука. Аз ще плета с кука номер
6, както ви казах. Не знам дали се вижда. Да, така се вижда. С кука номер 6 ще ви трябва игличка, с която ще зашием плетивото. И ножичка, с която ще прекъсваме конеца. Също така и сантиметър, ако искате да направите вашата рокля в различен размер или с различна дължина. Нека да започваме. Ще плетем нашата рокля напречно и за това ще си изплетем синджир с дължината на роклята, която искаме тя да има. Моята рокля ще е с дължина около 80 см. Знаете, все пак това е плетиво, не е като плъта. От тежестта на самото плетиво малко ще се поотпусне, още повече, че преждата ни е памук. Така че дължината ще бъде около 80-85 см. И за да получим тази дължина, започваме с 109 синджир бримки. Направила съм си 109 бримки. Ето това представлява моят синджир. Сега започвам да си плета, като си захващам и си слагам пръстчето на последната бримка, която изплетох. Ето тази, която ми е фактически 109-та бримка. И сега се правя още две бримки, синджир бримки. И в тази, която е преди последната, си изплитам бримка висок пълнеж. Фактически в петата бримка под куката. Сега намятам отново куката и продължавам, като прескачам една бримка и в следващата изплитам V-образна бримка. Какво представлява V-образната бримка? Висок пълнеж, синджир бримка и висок пълнеж в същата бримка. Ето, готово. Сега намятаме отново куката, прескачаме една бримка и в следващите три изплитаме по една бримка висок пълнеж. Намятаме отново куката, прескачаме една бримка и в следващата изплитаме V-образна бримка. Висок пълнеж, синджир бримка и висок пълнеж в същата бримка. Ето това ще повтаряме на целият ред. Сега отново намятам куката, прескачам една бримка и в следващите три изплитам високи пълнежи. Намятам куката, прескачам една бримка и в следващата изплитам V-образна бримка. И до края на реда повтаряте тази последователност от бримки. V-образна бримка, прескачате една, три високи пълнежа, прескачате една V-образна бримка. Плетете така до края на реда и ще се върна да ви покажа как ще завършим първият ред.
Плетката се състои от два еднакви реда, които постоянно ще повтаряме. Четен и нечетен ред. Много е лесна, но пък изглежда много красива и ефектна. Ето как ми се получава първото редче. Сега, след като сте приключили с последната V-образна бримка за реда, ето я, трябва да са ви останали 3 бримки до края на реда. Сега намятаме куката отново, прескачаме една бримка и изплитаме висок пълнеж в последните 2 бримки. Това представлява първият ред. Ето го завършене вече как изглежда. Когато направим още няколко редчета, ще добие по-приятен вид, така да кажем. Сега си обръщаме и си изплитаме 2 бримки зинджир. Ето тук, където ни е първата V-образна бримка, виждате, двата високи пълнежа излизат от една бримка. Сега ще си изплетем в това пространство 5 високи пълнежа. Това е вторият ред от нашата плетка. 3, 4 и още един 5. Във всяка V-образна бримка ще изплитаме по 5 високи пълнежа. Сега намятаме куката и търсим 3 високи пълнежа, които изплетохме един до друг. Ето ги 1, 2, 3. И правим висок пълнеж в средният висок пълнеж от 3. Сега пак намятаме и изплитаме 5 високи пълнежа в V-образната бримка. 2, 3, 4, 5. Ето, започва да заприличва вече на нещо. И продължавам по същият начин, като отново търся 3 високи пълнежа и правя висок пълнеж в средният от тях. Следващата V-образна бримка изплитам 5 високи пълнежа и така до края на реда, където ще се върна да ви покажа как да изплетете последните бримки. Много е лесна плетката, но пък е доста ефектна и много красиво се получава. Ще видите като наплетем. Сега отново висок пълнеж в средната от 3 високи пълнежи и продължавате така до края на реда. Ето, когато стигнете до последната V-образна бримка на реда, отново си изплитате 5 високи пълнежа, както във всяка V-образна бримка. Намятате куката и тук в последната бримка изплитате. Така, сега обръщаме плетивото и започваме по същият начин, както плетохме ето
Правим си две синджир бримки в първата бримка и висок пълнеж в втората бримка. Сега пропускаме една бримка и правим V-образна бримка в следващия. Това, което плетохме на по-предният ред. Синджир бримката и високият пълнеж в същата бримка. Прескачаме една бримка и правим 3 високи пълнежа. Това е. Много е лесна плетката. Просто редувате първият и вторият ред и се получава много ефектно и красиво. Ето като една паяжинка. Плетете по този начин, докато достигнете ширината, която искате да имате на вашата рокля. Ако да кажем нейната обиколка е 100 см, плетете така до 50 см. 50 см изплитате по този начин и ще се върна да ви покажа какво правим от тук нататък. Готова съм с почти половината от моята рокля и ето какво представлява тя. Виждате, получава се много нежно и ефирно, като една паяжинка. Ето така. За да не е на бял фон, да се личи повече. Много нежно. Така, след като сте изплели половината от ширината на вашата рокля, в моя случай това е около 60 см. Виждате как плавно се преливат цветовете. Сега ще разделим роклята на, така да се каже, на две части, предница и гръб. Как ще стане това? След като сте си завършили с четният ред, ето така, с мидичките, сега ще направим един ред, който ще представлява ниски пълнежи почти по цялата дължина, до момента, в който стигнем до ето това маркерче, с което сме си отбелязали колко ще ни е широк ръкава. Ние ръкав няма да плетем, но нашата рокля, моделът е такъв, че ръкавът ще се получи един вид от само себе си, тъй като тя ще бъде по-широка и както виждате, плетката е доста еластична и това, което е надолу от ръкава, то ще се прилепне по тялото, освен ако не искате естествено да ви бъде по-широка и по-свободна. А това, което се пада дължината извън рамото, тя ще се падне надолу и ще се получи един вид като ръкавче. Ще ви обясня два варианта как можете да завършите ръкавите, когато му дойде времето. Но сега да се спрем на този ред, с който ще разграничим предницата от гърба. Аз съм се поставила маркера след петата мидичка. Ето 1, 2, 3, 4, 5. И това е подходящо за размер S&M. Ако вие искате по-голям размер да бъде вашата рокля, съответно добавете още една-две или колкото мидички са ви нужни. И плетете ниски пълнежи ето тук до маркера. След като сте си приключили реда с мидите, започвате този ред с ниските пълнежи и плетете нисък пълнеж в всяка бримка, докато стигнете от маркера. А тук от маркерчето ще си изплетем синджир бримки, които са равни на броя на бримките, които са ето от тук, от маркера до края на парчето. Започваме с ниските пълнежи
Ето така, за да се вижда по-добре. Правим си синджир бримка, която не се брои, не се отчита. Тя е просто за минаване на по-висок ред, когато ще работим с ниски пълнежи. И продължаваме нисък пълнеж в всяка бримка по реда. В случая за размер SM аз сплетох 48 реда, но ако вие искате по-голям размер, естествено ще изплетете повече редове. Имайте предвид, че плетката е доста еластична и дори да ви изглежда малко парчето, то всъщност доста се разтяга. Затова е хубаво да си направите проба, защото все пак всеки човек плете по различен начин. Някои плетат по-стегнато, други плетат по-хлабаво. И затова винаги е хубаво да си правите проба на плетката. Продължавате по същият начин с ниските пълнежи, докато стигнете до маркерчето. Ето. Много нежно. Ето, след като си изплетох този ред с ниски пълнежи, какво представлява. Сега стигнала съм до маркера, като съм изплела и тази бримка, която е висок пълнеж. Ето. И тя също е изплетена с нисък пълнеж. И сега продължавам, като правя синджир бримки до края на реда. Бримките до края на реда ми са 30 и съответно аз ще си направя 30 синджир бримки. След като сме готови с синджира от 30 бримки, сега си обръщаме плетивото и започваме отново да плетем стандартната плетка, която плетохме до сега. Тази ни е 300-та бримка. Отбелязваме си я така с пръстчето. Правим още 3 синджир бримки и в предходната изплитаме висок пълнеж, за да не се получат двата високи пълнежа за начало на нечетен ред. Сега намятаме куката и прескачаме една бримка и в следващата изплитаме V-образна бримка. V-образната бримка се състоеше от бримка висок пълнеж, синджир бримка и отново висок пълнеж. Прескачаме една бримка и правим 3 високи пълнежа. Един, два, три. Отново прескачаме една бримка и правим V-образната бримка. Плетете така целият
ред. И после продължавате да си плетете, както плетохме до сега. Фактически това ни е първият ред от гърба или от предницата, което си прецените. Според мен тази рокля може да се носите за разнообразие, веднъж с едната част отпред, веднъж отзад, защото и отпред и отзад ще е еднакво деколтето, така че може да си я носите когато както ви харесва. Продължаваме с трите високи пълнежа. И V-образната примка. Изплитате по този начин до края на целият ред, като продължавате да се плетете върху ниските пълнежи и внимавате бримките от новия ред и от гърба да ви съвпадат с тези, така да бъдат позиционирани както са били тези от предницата. Трябва да ви отговарят точно. Ето докъде стигнах с моята рокля. Изплела съм си вече цялата ширина. Вижте как плавно се преливат цветовете. И ето това трябваше да ви се получи за ръкавчето. Тук където после ще съединим. Ето така. Сега след като сте си изплели същият брой редове, който изплетохте преди да отделим за предница и гръб. След като сте готови с последният, в моят случай 48 ред, защото толкова изплетох за предницата и гърбът, сега ще си направим един ред с ниски пълнежи. И след това ще съединим нашата рокля. Започваме реда с ниските пълнежи. Нисък пълнеж в всяка бримка по реда, както направихме, когато разделихме парчето на двете части. От тук нататък може да постъпите по два начина, зависи как искате да изглежда вашата рокля. Може да приключите с това плетенето и след като зашием вашата рокля да е готова. Да не правите бордюри и просто да завършите по този начин вашата рокля, само като съединим предницата и гърба странично. Друг вариант е да си изплетете по ръба на отворите, които ще останат за ръкави. Дали няколко реда нисък пълнеж или висок пълнеж и след това да преминете на на по-ниски бримки, като полупълнеж и висок пълнеж. Но за целта ще е по-красиво, ако докато плетяхте тази част, където ще ви завършат ръкавите, си бяхте отделили конец, за да го направите с същият конец. Но понеже аз няма да го правя това, моята рокля ще изглежда достатъчно добре и без да завършвам с бордюри. Затова не съм си отделила, но вие може да го направите, ако искате, примерно да продължите ръкавите, да ви бъдат по-дълги и така нататък, но аз смятам, че не е нужно.
Може да го направите и с втори цвят прежда. С един цвят да минете всички краища на роклята. И под краища имам предвид долната част, където свършва роклята, и ръкавите и деколтето. Продължавате по същият начин с ниски пълнежи до края на реда. След като сте си изплели последният ред с нисък пълнеж, ето така ще изглежда вашето плетиво. И сега е време да съединим нашата рокля и тя да стане вече истинска рокля. Как ще стане това? Аз съм си поставила вече маркера там, докъдето ще зашия за страничната част. Колкото елемента сте оставили от едната страна за ръкав, толкова елемента трябва да оставите и от тази страна. В моя случай това са 5. Това е за SM размер, но ако вие ще правите различен размер, съответно си оставете повече или по-малко елементи. Виждате, от двете страни съм поставила маркера тук, точно в тази бримка, високият пълнеж, която ми разделя два елемента, така както направихме и от другата страна, където разделихме парчето. Хубаво е да си оставите по-дълъг конец, когато завършите плетивото. Конец достатъчен, за да ви стигне да зашиете вашето плетиво и да се наложи да криете по-малко конци, защото няма нужда да си създаваме излишни главоболия, които не са нужни. Сега се вдяваме конеца. И съединяваме двете части. Ще успея ли да го втяна? Започваме да шием нашето плетиво от естествено първата бримка, като захващаме и двете рамена на бримката. В първата бримка ще минем няколко пъти, за да е по-стабилно. Ето така. 2 пъти са достатъчно и продължаваме нагоре, като тук внимавате бримките ви да се срещат. И по този начин зашивате цялата странична част, като, както казах, шием в двете рамена на бримката. Без да стягате, за да не се набръчка вашият шев. Бавничко, внимателно зашивате и следите да е бримка срещу бримка, да се отговарят бримките. Това е много важно, за да изглежда добре вашето плетиво. Ето как ще изглежда от другата страна. Зашихме нашата рокля и ето какво се получи. Ето го от опаковата страна как изглежда шива. Ето го и от
лицевата. Така, сега трябва да съединим рамената на нашата рокля. Аз вече съм си поставила маркерите от двете страни на парчетата в всеки 14 ред. Имайте предвид, ако правите различен размер или вашата рокля е с по-широка, трябва да оставите такова пространство между двете рамена, че да може да си проврете главата. Защото това изобщо не е маловажно. И още повече, ако ще правите кант на деколтето, много внимавайте да не стегнете канта, да плетете хлабаво. Моят съвет е по принцип биета и такива неща. Деколтета се плетат с един номер по-малък кука. Но моят съвет е тук да не го правите, защото това допълнително ще смали отвора. Първо, че няма да изглежда добре. Второ, че има вероятност да не можете да проврете главата си, тъй като ако сте изчислили някакво разстояние, което точно да е измерено, за да може да проврете главата си, както казах. И ако изплетете едно деколте, има вероятност то да смали, да стесни вашият прорез на главата. Затова плетете с същият номер кука и внимавайте да не стягате бримките, за да може това пространство да се остане същото. Така, започваме да шием по същият начин, пак в двете рамена на бримката. Аз съм си отбелязала и започвам от първата бримка. Тук важат естествено същите съвети. Оставете си по-дълги кончета, за да може по-лесно да ги скриете. Както казах, шием в двете рамена на бримката, от опаковата страна, от страната, която шихте за страничната част. И гледате да ви се посрещат. Тук ще шием в редовете. Първата и последната бримка винаги си я минавате няколко пъти. Тук не е точно на бримки, а по-скоро на редове, и затова гледайте да хванете двете кончета от реда, за да не ви провиснат шевовете, когато облечете роклята. И да се получи празно пространство. За този модел рокля може да използвате всякакви плетки. Начинът, самата конструкция на модела е много лесна и е подходяща за всякакви плетки. По-плътни, по-ажурни като тази. А ефектът от меланжираната прежда е много приятен. Обикновено меланжираните прежди се използват, за да се плете отдолу нагоре. Но аз исках да направя нещо по-различно. И както ви казах, можете да си я носите с две лица. Веднъж, примерно както в моят случай, бялото да е отпред и веднъж да е отзад. Тъй като всичко е направено по един и същи начин и няма никаква разлика между предницата и гърбът. Много подходящ модел за
дамите, които примерно като си купят някоя рокля, особено ако си направят снимки с нея, повече не я обличат. Ето. Тази може да я обличите поне 2 пъти. И така, зашивате по същият начин и от другата страна. Изпирате роклята и вече е готова за плажа. А както ви казах, ако си сложите една под топлата, може да си я носите и за излизане. Също ще е чудесна и ще направите страхотно впечатление.